Днес ще ви разкажем истината за парламентарно представените партии в новия парламент. ГЕРБ – еманацията на корупцията в България. Огромни скандали, свързани с техните знакови лица, разтърсиха нацията. Едно от тях дори е в списъка Магнитски. Тази партия разчита на гласовете на раздутата и неефективна държавна администрация и корпоративен вод, за да задържи властта. ГЕРБ е символ на разложението в българската политика. ДПС е партия, разчитаща на етнически и феодален вод, за да запази своята стабилна политическа позиция. Те често играят ролята на кингмейкър, като скрито или явно участват във властта заедно с ГЕРБ. Съпредседателят им, свързан с скандали и под санкции от закона Магнитски, е олицетворение на корупцията в политическата ни система. Тази партия подкопава демокрацията в България. Продължаваме промяната, надеждата за нова България, създадена с обещанието да изкорени корупцията. Но какво се случи? Тази партия, която се зарече да се бори с ГЕРБ и ДПС, се обедини с тях в злощастната сглобка. 9 месеца на предателства и лъжи. ПП и ДБ не само предадоха своите избиратели, но и валидираха бъдещето на корупцията в България. Такава измяна заслужава само презрение. Възраждане – партия, която никога не е била истинска националистическа партия. От ранните дни на риторика против Европейския съюз и НАТО до сегашното им лицемерие, твърдейки, че Европейският съюз просто трябвало да се реформира и настоявайки за референдум за НАТО, знаейки, че българите подкрепят Алианса. Помните ли как по време на COVID-кризата Възраждане спечели симпатиите на антиваксърите, докато техните депутати тайно се вакцинираха? На последните избори те отчетоха спад, доказателство, че българите виждат в тях само популисти, неспособни на реални реформи. БСП – партия, която някога се движеше по инерцията на миналото, когато идеологическата интрига имаше значение. Днес тази интрига липсва. Социалистическата риторика е безсмислена, защото само добре подредена капиталистическа държава може да осигури високите пенсии и социалните придобивки, които социалистите обещават. БСП не може да защити своите класически социалистически тези, превръщайки се в сянка на това, което някога е била. Последните изборни резултати показаха драстично свиване на избирателите на БСП под 7%. Това ясно показва, че почти вече няма хора, които ги виждат и припознават като някаква смислена политическа алтернатива. Има такъв народ, партията, която предаде основните си идеи. Обещаха революционни промени чрез въвеждане на мажоритарна избирателна система в 2 тура, система, която би създала стабилни правителства и елиминирала ролята на кингмейкърите, като ДПС. Вместо това, когато имаха над 600 000 гласа и бяха първа политическа сила, Има такъв народ отказаха да реализират тези идеи, заявявайки, че е необходимо време и преброяване. Те предложиха условна система, която почти никога не би могла да се приложи, тъй като изборите рядко са редовни. Такава система е лесно манипулируема, например чрез подаване на оставка малко преди края на мандата, за да не са изборите редовни. Има такъв народ също така нарушиха обещанието си, като продължават да получават субсидии, предавайки доверието на своите избиратели. От онзи момент те се сринаха до нивото около прага за влизане в парламента, където са и сега. Това ниво се поддържа вероятно само поради личните фенове на музиката на Куку Бенд. При по-висока избирателна активност вероятно не биха влезли в парламента. Величие партията недоразумение. От всички техни материали става ясно, че нищо не е ясно. Те говорят без конкретика, посочвайки проблеми и намеквайки за решения, без да дават конкретни предложения. Много често дори проблемите не са ясно дефинирани. Когато няма какво да кажат по същество, работят с внушения. Това е партия, която разчита на объркването и липсата на ясна визия.